Здрасти, Ванче. Здрасти. Изключителен успех на... Какво е? Един от моите ставниче, моля те. Известен актьор и продуцент, който го номинираха, забележи, да бъде в най-известни ливанци на Балканския полуостров в класацията на MTV Адриатика за топ 50 ливанци. Изключително постижение. Просто аз настръхвам в момента, докато го казвам. Кандидатът е, въпреки че са били 60 човека, но за нас е наистина радост да влезе в топ 50. С какво те заинтригува най-много Башо през последната година? Кои негови проекти така изпълнява? Заповядай. За мен има един проект, Башат, който е доказал и той ще издържи и теста на времето. Това е Кодрет. Кодрет. Кодрет е един гениален филм на нашия приятел Вазгир. И така, брат, затова Роналдо е пича, Меси ще си остане лекен. Страшно селската прическа е, брат. Абсолютно, серо и тапак. Сел так. Ама много ги чаткате тия прически, бе, и на педикюр ли ходите заедно? Кълъвче, шо не си гледаш гейската сауса, се бъркаш тук в мъжките разговори. Е, там отиви при гадженцето, че ми дразниш ученцето, нали си. Саше, бих ти върнал със същото, обаче знам, че нямаш приятелка. Около мен е мацки от ляво и от дясно, бе, шмуууу. Твоите мацки са ти лявата и дясната. Ще ми захапеш кубинката и няма ти е толкова смешно. Ооо, додано! Нинче, я виж тая ли е? Е, точно тази е, браво. Супер. Сонче. Опа. Сори, ако може само една секунда, моля. Извинявам се. Е, за тази ти говорих, не е ли си супер сладка? Супер сладка. Е, браво, точно това е ясницата. Я. Не съм ти питала за твоето мнение. Защото не можеш да си го позволиш за това. Утро клас! Много си хладен. Добро утро! Не се смейте, защото като си видите тестовете колко са червени, няма да ви е много смешно. Не съм доволна. Предполагам и вие няма да сте доволни. Дай натам. Е, добре. Объркала съм една дата и петица. Защо? Нищо не мога да направя. Абе, господа, вие този тест решавали сте го? Да. И колко си писахте, ако не е тайна? Не ми срам е да ти кажа. Петичка. Почти. Ще бъдеш ли? Хубавата новина е, че до края на срока имам време да си оправим оценките. Абе, колко имате ли? Супер, зле сте. Влизате в уча се и нямате грижи. Точно така. Това кой го написа? На тромбона майка му, тя е друид. Да не е умрял някой. Янева се пенсионира предсрочно. И сега конкурс за нов директор, а? Велико е човекът. От заместник директор ще я направят директори. Толкова. Поправете се. Еми тогава... Тост за ледената кралица. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Каква е темата? Дигитално обучение. Дигитално обучение? Интересно. Аз лично смятам, че ще улесним децата. И най-вече ще спечелим интереси. Напротив. По-скоро ще им загубим интереса. И то завинаги. Колега, по вашия предмет учебници няма. Хора в скандинавските държави, по-точно в Финландия, работят по този начин години. Свободно сте да отидете там, колега. Тъкмо ще ги стоплите с малко горещи латиноритми. Искате ли да си говорим по-сериозно? Говоря напълно сериозно. Не мисля, че трябва да променям нещо, което работи успешно. Колеги? Стоев? Велико.
Поканила съм Антон Бачваров от Уча се, който подробно ще ни обясни как плавно да преминем към дигитално обучение. Също така ще ни предложи оферта. В коя си точно административна роля каните въпросния господин, че и оферта му искате? Откажете му. Не. Няма да му откажа. Не е уважително. Това, че не разбирате субординацията, е неуважително, Ангелова. Какъв директор ще ставате, като не виждате по-далеч от носа си? Искате ли да продължим този разговор или имате час? Имам час. Да. Идвам след две. Госпожо. Да, Диана. Няма как да стане това. От септември записвам право в Англия и успеха ми трябва. Так му имаш ти мога да учиш повече. Стига глупости, бе, госпожо. Не се притеснявай. Ще ви дам шанс да си оправите оценките. Всичко ще бъде наред, нали? Не забравяйте, че баща ми ви плаща заплатата. Баща ти ми плаща заплатата, за да направя човек от теб. Буклук. Как е плавен? Как? Взехме си почивка, май за постоянно опит. За какво искаш да говорим? Всички в учителската си мислихме едно. Велико е тумор за това училище. Ти имаш подход. Аз виждам как се държиш с децата. Виждам как се държиш с колегите. Забрави. Имаш идеи, имаш качества. Пука ти. И на теб ти пука, кандидатирай си ти. Аз съм на 64. Година преди пенсия. Трябва да е някой по-млад, по-нахъсен. Искаш да кажеш по-глупав. Видя, че никой не ми застана с гърба в учителската и ти включително. Да, аз съм стар. Останалите са страхливи. Да, добри хора са, но са страхливи. С изключение на Желев. Той е и страхлив, и капут. Великова ще удави тази гимназия бюрокрация. Бабените и такът само проценти и цифри. Трябва да влизам в час. Много те моля. Спомни си, за какво с баща ти основахме това училище. Не за да учим децата на история и литература. А за да създаваме лидери с качества и умения, които един ден да извлекат тази страна от тината, в която е забуксувала. Точно така. Баща ми говореше много и обаятелно. Но аз не съм баща си, Христо. И нямам как да нося тази отговорност. Не можеш или не искаш? Мисля да се извиня на Великова. Така ли го усещаш? Не искам да излизам на нивото. До вечера ще видя ли в секзалата? Моля. Секзалата. София Ивент Център. Ох, да. И помисли. Помисли. Какво правиш, бе, Мария? Ми какво бе, много е далече. Какво значи много далече? Хората са ти нарисували линия. Оттам се стреля винаги. Девойки, слушайте ми внимателно. Сега ще покажа как се изпълнява наказателен удар. Ти най-вече внимавай как се прави. Така, заеми позиция. Разкрачи краченцата малко повече. Така, стегни коремчето. Добре, дръж топката.
Много са ти стегнати раменете. Отпусни ги малко. Така. Стегни бедрата. Стегни бедрата. Добре. Сега приклякаме. И стреляш! Ето. Видя ли? Може ли значим? Следващия път малко по-точно и точно в дупката. Абе, хора, на мене ли ми се струва или то Желев наистина прекалява супер много с това опипване? Много е гнусен. На мимето и харесва явно, щом постоянно му се слага. Точно ти ли ми говориш? Със сигурност не духам на възрастни мъже по Анцук. Не съм духала на Желев. Доста често си носиш на коленките. Май на тебе трябва да ти викаме тромбона, не на Цецо. Ти си ебати мръсниците, бе, Мими. Я кажи, ама честно, голям ли му е? И с тия ръце? Абе, избрахте ли си рокли за бала? Аз да. Ти? И аз на Сонче, а при вас как е? Големината на ръцете. Не е ваша работа. Аре, кажи, да, какво толкова? Нещо ръчно, нещо задно. Поне на уста ни явявали се. В такия сте животни. Аре, чао. Аре, стига, бе. Здрасти, Васко. Мими. Аре, чао. И какво е това, Слидерин? Слидерин? Нали знаеш, разделят ги на четири, така да се каже, къщи в... Кво се хилиш, бе, брат? Нищо. Пата историята си е много яка, ти... Нищо не разбираш. Успомня, али не пуската, бач? Е, три минути има. Имаме три минути да си поговорим. И за какво ще си поговорим? Ами за... Какво бихте направили с тези три минути? Кафе. Цигара. Ще плесна на тромбона майка му. Е много смешно. Колко от вас ще работят семейния бизнес? А колко от вас искат да работят семейния бизнес? И защо да го правите? Защото си мислите, че дължите нещо на вашите, така ли? Понеже ви хранят, обличат ви, дават ви джобни, ще ви купят кола. Да, много ясно. Не грешите! Имате отговорност само и единствено към себе си. Защото важните моменти в живота минават едка. И губиш всичко, което имаш. Изчезват хора, които обичаш. Вече си на 40 и живееш някакъв чуж живот. И много искаш да върнеш времето назад. Само, че не става, защото времето... За вас така ли стана? Аз последвах мечтата си. Въпреки, че баща ми беше против. Всички знаете, че той е основател на това училище, нали? Да. Да. Но не знаете колко много се карахме с него. Той искаше да бъда учител, да стана директор, да съм неговата гордост. Казваше, че независимо как го чувствам, това е за което съм родена. А вие? Аз исках да танцувам. Исках да ги мачкам, исках да се състезавам. Заминах за щатите, бяхме приели в много елитна школа там. И после какво стана? Щупих глезен две години по-късно и така и не зарасна както трябва. Затова ли се върнахте? Не. Върнах се много по-късно. Останах там с надеждата, че кръка ми ще се оправи и че всичко ще бъде наред. Лъжех нашите, изхарчих всичките си пари за терапии и процедури. Върнах се чак когато баща ми почина. Защо станахте учителка? Защото не посмях да му кажа истината.
Не можах да застана пред него и да му кажа, че по моя начин не стана. И затова реших, че съм длъжна поне да опитам по неговия. Е, нали казахте, че нищо не дължим на нашите? Именно. Излиза, че урокът е бил за моя сметка, нали? Свободни сте. Здравейте, загряхте ли? Прегряхме. Е, няма ли да правим фристайла? Е, не, ще работя с шампионите до вечера. Аз за какво чаках? Не знам, записвай си. Общия танц е следващия път. Хайде, по двойки. Ара се махаме някакво да гледаме на шампионите. You could stay, but she always walks till the next time on the dance floor. Again, she makes you bleed, and that is all you need. But you don't mind it. За какво го взимаш тоя парцел? Ще он е дели кефи. Я пробвай тоя топ. Васко ще хареса с него. Ужас. Или пък без него? Но си гадна, чесно. Аз да съм гадна, нали виждам как ти текат лигите? Васил си има гадже. Моля те. Още дори не са спали заедно. Да, бе. Да. Пробвай го. Кое? Топа или Васил? Топа. На Васил. Знаеш какво? Прати му селфи. Сега? Да, аре, давай. Окей. И колко спортна снимка ли му пращаш? Разголи се малко. Още. Още. Ето. Още. Аре, не. Що? Еми, защото... Кажи, бе. Не, просто защото аз и без това супер отдавна не съм се целувала. Смисъл... Да не искаш да кажеш, че си... Та, Нико е луда. Скажи, каква снимка ми е пратила? И що ти пращаш такива снимки? Ти пращаш ли голи селфита? Много ясно. Праща ми голи селса клипчета. Mm-hmm.
Много смешно, браво. За какво се цупиш сега? Не, впиши си който искаш, семия тая, честно. Добре, да, нали си имаме доверие, затова ти показах снимката. Не, показвай, защото бях от теб като получи, е затова. Какви си тия фасони? Какво ти става? Поудя ли? До вечера разчакаме в 8, нали? Не мога да повярвам. Не вдига. Не мога да повярвам. Как ще изчезва така? Гласо. Соня, къде ходиш? В остава, Сонче. Пияна ли си? Ще ми кажеш ли нещо? Господин Сваляча да ви каже нещо. Леле, как си се надвила? Абе, това ментичка ли е? Разкарай се, бе, нещастник. Добре, де, какво да направя, че ми праща снимки? Не можеш да ми въртиш такива номера. Ма той върти, не аз, той върти. Я си гледай работата. Млъквайте и двамата. Толкова старани и сега всичко тия подявалите. Какво лошо ми? Сядай тук. Сядай. Айде! Василе, махни! Извинявайте, госпожо Лора. Не се съжалявам. Не знам. Ей, само да ви кажа, че след 10 минути трябва да сме на сцената. Ще бъде! Изродите. Диана, заета ли си с нещо? Нещо. Имаме нужда от малко помощ. Смисъл? Ела. Та Никола, пати кучката. Знаеш, само да виеш и размажем утрата е тук. Снимки ще праща, гаджета ще краде. Искаш вода за стайло. Пращам му голи селфита. Представяш си голи селфита? Представям си, жабори. Мислех, че гълташ. Дай пак. Абе, Сонче. Вие с Васко правите ли секс? Фу. Фу ти става, бе. Само то секс ти в главата. Разтегни се малко. Преди беше толкова яка. Аре, качва се така, ма. Сега си бах ти злето. Всички те мразят, Диана. Ти мразиш ли? Не, но не те и познавам вече. Аре, влизай. Ще си взема такси. Искаш ли утре на кафе? Добре. Какво става с Диана? Какви сте ни извинени? Двойки? Какъв е проблем? Васко Петров и Соня Гергова! Ето го проблема. Абе, хора, къде е Сончето? Какво ти пука за Соня, бе, ски класната? Аз съм администратор, Борисов, много добре знаеш. Нямам преки наблюдения над Диана. Обърни се към учителите, нали за това им плащаш? Ще учи в Лондон до година. Трябва отгоре додолу да има шестици. Не ме стегни малко, не знам какво ще правиш. Кой е по история? Точно нея гледаш. Пълния и блясък. Но долбидеш кен ла вида, тодо пуедес алканзар.
Дора Ангелова. Да, на дансинга е страхотна, спор няма. Но академично издиша. Това не беше ли дъщерята на... Същото е. Ми да взема да я махна ли, какво? Ще остава само танцорка. Има нужда от такива като нея, когато започне да падат глави. Разведрява обстановката. Че ядо не си пълно съдолече, че ми стана горещо нещо. Що се аз бе, брат? Защото майка ти е в нас, аре почва връстичко. Отиде в залата. И ти я остави. Соня си е твоя отговорност, Васко. Или пак забрави. Аре, fuck off. Господа, бяхте феноменална тази вечер. Направо, бяхте супер яка. Това ще ме видите преди 20 години. И сега сте си супер, госпожа. Благодаря. Нещо е много смешничко. Не, нали празнуваме? Искате ли да празнувате тия път, а? Господа, Нина. Господин Борисов, госпожо Великова. Поне залата ти е добър избор. Мерси. Същата зала ще ползваме и за абитуренския бал. Страхотен танц, Ангелова. Очевидно сваляте бариерите между вас и децата. Мислих, че ваша ученичка ще танцува тази вечер, но... Вие направихте събитието знаменателно. Соня не се чувстваше добре и се прибра. Съжалявам да го чуя, дано се оправи бързо. Ангелова на времето е била състезател. Всички много се гордеем с нея. Тоф, да не биде класната да я... Просто млъкни. И кво? Не мога да повярвам, че си бил най-бързи с сперматозоид тромбон, заклявам се. Тръгнал съм преди останалите. Не тръгни за судолет тогава. Айде, пичо, останали пушист. Не. Как мислиш, а? Страшни. Лайнари. You shall not push. Не
Между другото, с господин Борисов точно обсъждахме оценките на Диана. Дъщеря ви е изключително умно момиче. Нещо не си личи много по двойките на извинените отсъствия. Ще се радвам да го обсъдим в по-подходящ момент. Ай, госпожо Великова, благодаря ви. За какво, Ангелова? Че ми помогнахте да направя правилния избор. Утре ще се кандидатирам за директорския пост. Лека вечер. Лека вечер. Какви са шансовете? Всички колеги харесват. Защо ли? Няма значение. Важното е, че от мен ги е страх. Не бих подценил конкуренцията. Стига, моля ти се, това е пълен абсурд. Ангелова не може да бъде директор. Това ще го реши борда. Да, но ти ще им помогнеш да вземат правилното решение. А що се отнася до Диана, можеш да разчиташ на мен. Не ме намесвайте във вашите неща. Борисов, и двамата знаем реалния потенциал на това училище. И двамата много добре знаем, че само аз мога да го реализирам напълно. Само аз. Нищо не знам, докато не го видя с очите си, Великова. И не мога да разбера защо си решила, че ти ставаш повече за директор, отколкото госпожата с стегнатия задник. Защото не ме е страх от кръв. Просто имам нужда от малко помощ. Нищо непозволено, разбира се. Само за протокола. Моя задник не е помощ, мене. Ти си очарователна жена. Такава съм си аз. Захарен памук и целувки с пандишпан. Вие с Никола ще май всичко си делите, а? Чисто започна, моля за тишина. Сигурно са в отворена връзка. Чао. Добре, ето го и Васил, да се съсредоточим вече. В предишния час в политиката на Ердоган за задържане под стража на генерали, журналисти, интелигенции и други. Сори за вчера, ваше мнение. Възникнаха сред вас бурни дискусии, така че не е честно. Така че да отидем към далечната 44-та година, когато в България след 9 септември в продължение на 100 дни... Абе, сладурчета. Тройчети правите ли, а? Кво става, педалче? Кво, бе? Ще ми изтанцуваш ли нещо? Ако си ми дама. Абе, Васе, ти излез на голям играч, бе. От тази салса си се научил по две ги въртиш, а? Ехо! Е чудесно. Явно имате много интересна тема за обсъждане. Готова съм всяки провокации. Казвайте, дай да ви... Господа, това е на ваше видео в повече, наистина. Тогава да не го виждам повече този телефон. Окей. Okay. Извинявай. Бобо, телефона казах. Да не повтарям. Вече сте вайрал, бате. 5000 вюта за час. Добре ли е? А какво ви става? Нали сме се разбрали да сме отговорни хора? Супер отговорни сме, господа. Особено Васето и Никол. Те са най-отговорни, а? За демографския проблем. Ма чудесно, взимам телефоните тогава. Сори, дай. Васе, какво става? Сон! Някой ще ми обясни ли какво става? Сон, чакай! Това са пълни глупости! Това са пълни глупости, бе! Давай! Ръцете това са си обчинали! Пълни, бе! Айде, давай! Правяте, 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 правяте! Ah!
Братле, сори за преди малко беше тъпо. Дава се, верно, сори. Беше тъпо. Особено като видяхме как слънчето ти пръсне колбата в коридора. Шибани на Фейсбук, бате. Абе, дали па не му дойде в повече? Копеля на майка ти дойде в повече. Шибания Фейсбук, Ангелова. Не разбирам какъв точно е проблема. Какъв е проблемът? Хрумват ми няколко. Първо, това е порнографски запис с ученици. Вашите ученици. Второ, заснета на територията на училището. Публична територия. По-точно във вашия салон. Също ваша отговорност. Мисля, че правите от мухата... Трето! Доказателствата за всичко това от сутринта са в обществения регистър, а вие и представа си нямате. А фактът, че не виждате в това проблем, е най-големият проблем. Да не говорим за това, че ваши ученици се появяват интоксикирани на официални събития. Покрай всички издънки напоследък, които се случват в училищата, медиите са вперили поглед в образователната система и чакат нещо малко, за да ни разкъсат. А това не е малко. Това е Хинденбург, Ангелова! Нашето училище е елитно училище. Тук издънките са недопустими. Ще намеря начин да разбера какво се е случило. Аз ще намеря начин записът да не стигне до борда и да не си загубите работата. Разбира се, ако оттеглите кандидатурата си за директорският пост, която очевидно нито ви е по вкуса, нито във възможностите. Изнудвате ли ме? Права ви услуга. За всички стана ясно, че един клас не можете да контролирате, какво остава за цяло училище. Това е разликата между нас. Аз не искам да контролирам. Адски тъпо. Мъжете са свине. Вярно ли е, че Васил те е питал за мен снощи? Да. За да разбера дали не си някъде наоколо. Мислих, че не е такъв. Никой не е такъв, докато не види чиф цици. И като говорим за цици. Соня, може ли да поговорим? Разкари се и остави на мира. Диана ми каза, че Васил ме харесва. Ей, Мишка, много внимавай какво говориш, да не ти счупа зъбите. Тя ми каза да отида в залата. Чуваш ли какво ти казвам? А тя ли ти каза да се нагъзиш на гаджето ми, а? Соня, не е каквото изглежда, честна дума. Скри си, не ми се мярка някъде, че ще избърша пода с тебе, ясно ли ти е? Аре, пътя! Свиня. Странно, че и тя и Васко обвиняват теб. Нали всички ме мразят? Споко. И това ще мине. Hey, come on. Out.
До къде бях стигнал? А, да. Вижте, тоя лайф на Клептън трябва да го видите и да го чуете. Защото това е единственият начин да разберете как от някакъв супер мрак става нещо извънредно красиво. Искам сега да си представите как е един баща, който е преживял най-гадното нещо, което може да се случи на един баща. Вместо да изпадне в дупка, да се пропие, да продруса. Както бих направил аз. Събира се и обръща цялата болка в изкуство. Ей, това е велико. И най-важното, никога няма да се предавате и да се отказвате. Ако е предателство и много те боли, не е ли по-добре да се откажеш? Виж... Соня. Соня. Живота не е много по-различен от тестовете, дето ви дават тук в училище. И там не знаеш нито въпросите, камо ли по-отговорите. Но важно е не колко силно удръж, а колко удара мога да поемеш. Не е важно колко пъти ще паднеш, важно е колко пъти ще станеш. Браво, Роки! Не, прав е. Хвана ме. Оттам го взех. Обаче другото си е мое и е истина. Това ли е клюкарката на коса? На вас случило ли ви се такова нещо? Не, аз съм Лиглю и преподавам музика на 12-ти клас. Извинявам се, господин. Здравейте. Но понеже часът е друг и аз... Но вие... Не, няма проблем, сядайте, аз не пиша за къснение. Не, просто е сменен графика, аз само взимам дневника и... Ей! Що за... Да не повтаря? Това ни е класното. Кого това? Как така сменяте графика без да уведомите никого? Предупреждението е на таблото. Ваше задължение е да се осведомите. Тук пише, че сутрешните и обедните групи в залата ми отпадат. Става въпрос за 2 часа. Моля ви, 2 часа. Госпожо Великова, не само аз. Учениците, които танцуват, се съобразяват с познатия график. Ще свикнат и с новия. Не мога да повярвам. Добър ден. Заповядайте. Ако не е удобно, аз мога и... Не се притеснявайте. Не обръщайте внимание на колежката. Проблеми с нервите. Да, с копчетата. Моля? Нищо. Искам да изразя радостта си, че успешен музикант като вас става част от нашия екип. Мерси много, сте любезна. Макар че ако бях толкова успешен, щях да идвам от концерт с 20 000 души, а не от класната стая с 20 деца. Заповядайте. Това не е ли кабинета по история? Нека е 20 метри по-надолу. Добър ден, не се запознахме. Новия по музика. Старата по история. Стара, да, ама чак по история. По кафе? Не. Имам предвид да ме въведете в обстановката кой е. Нищо лично не ми е до кафета. Ли? Да, разбирам. История за тя. Какво? Нищо. Не харесвате историята ли? Да. Да? Харесвате или не харесвате? Имам предвид, ние разбирам смисъл. Честно.
Смисълът е, че който не познава историята, той задължително повтаря грешките си. Да, чувал съм го. Обаче, нали пък обстоятелствата се променят. Ето вие, например, в близкото минало, преди малко. Си стояхте тук съвсем унила, без настроение. После обаче аз се появих и сега смея да твърда, че сте по-скоро заинтригувана. Не, защото се оказах якия пич. И може би в съвсем близко бъдеще, обозримо, ще стоим от среща на пейката, например, и ще пиеме кафе. Например, има сериозна разлика между якия пич и нахален господин... Калин. Господин Калин. И вече ви отказах. И сега вие ще ме карате да се обзалагам с вас. На 20 кинта. Не ще изгубите 20 кинта за едно кафе с мен? Да, що не? Ще загубя цяла нощ да чета за Балканско-междусъюзническата война. За едно кафе с вас. Късо. Но това са две отделни събития, господин Калин. Късо. А, верно, да. А вие уроци давате ли? Всякакви. На учениците си. Имам час. И аз дам уроци. Всякакви. Мерси. Е, хепи ли си? Както се разбрахме. И нито дума на никой, нали? Ами другото? Другото? Кое е друго? Ами... Нали се сещаш? Извинявай, за другото трябва малко повече от монтаж на клипче. Здравейте, може ли всички? Нищо не се е променило. Ти си оставаш нещастник и да мрази. Но съм тук в името на изкуството. Добре. Обаче аз наистина искам да поговорим. Аз наистина не искам да поговорим, ясно? Танцувай и мълчи. Си маняна йо ме муеро, ке ме гиде ла. Значи тук се случва магийката. Господин Соколов. Келещата. Имаме час. Час? Извинявайте, аз мислях, че просто нещо танци-манци. Явно и танците са ви като историята. Госпожо Ангелова, искате ли, ама на ваша отговорност, да ви покажа едно извънземно контемпорари. На бас. Много добре. Готов съм. Музика. Yeah!
tell me, do you wanna stop? Let's make it bigger, let it run. The rhythm's always in my head. Now don't you worry, just say yeah, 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 yeah. So let me show you what I've got. And don't you ever wanna stop. Dear God, please save my soul. I wanna lose control. Because somebody used to drink my alcohol. Това ми е неловко, съм ви даскал, не ми правете номера. Абе, Васил, какво иска от тебе? Въобще не ми пук. Сега съм на друга вълна. Виждам. На музикална. Знаеш ли, мисля, че много си отивате. Наистина ли? Е, бейби, нали ви виждам? Арчиева литература. Знаеш, какво ти предлагам? Да имаме час в парка. О, Фаре. Падна ми глещ. Заповядай. Мерси. Видя ли как ти прави живота по-хубав от ден първи? Как изобщо ти хрумна ставаш, учите? Не може ми хрумна такова нещо. Наречем, че прави услуга. Временно е. И аз така отговорих на този въпрос. Кога? Мерси. Преди 7, не, 8 години. Стива, това ме плаши. Е, не е толкова зле. Децата са супер. Децата? Те са пълно 18-19 години, какви деца. Знаеш какво правят? Най-нема значение. Освен това в историята има Кърле и Кърлицина по 14 години. Да, вече разбираш от история, знаеш. Класна съм на моите от 5 години за мен си деца. Само знаеш, че децата те изпортиха за абсолютно всичко. Кой баща ти, че закъсняваш често за работа и колко важно е за тебе това с... Друго не казаха ли? Казаха. Преяжда се сандвичи и висиш в залата за танци до посред нощите. Сама. В заключение? Никой не те чака вкъщи. Вероятно, защото не мога да правя музика. Не може да правиш музика. Това е края. А твоята половинка как приема новата ти професия? При мен половинки няма. Аз съм си цял. И вероятно за това правя страхотна музика.
Ти часове нямаш? Виж, майко. Що правиш всичко това? Бягай, бе, не знам за какво говориш. Не ми си прави на ударена. Ясна си им като бял ден. Като съм ти ясна, какво ми седиш на улицата като бездомно по себе? Махай се. Този път няма да ти се размине. Но тебе няма да ти се размине, ако баща ми излезе и те види. Баща ти? Ти баща си го виждал по-малко пъти, отколкото си вдигала краката. Ей, глук, много внимай, какво говориш, ясно ли ти? Що? Ти какво си мислиш, бе? Че мога ме ползваш веднъж и после ми се правиш на 6 без 10 ли? Ще смажа. Какво ти става, бе? Нали говорихме, обясних ти. Какво повече искаш от мен? Аз каквото искам си го взимам. Ти си страшен парцал. Стой далеч от мен и Соня. Иначе какво ще й кажеш ли? Мухлю! И какво стана с този продуцент? Нищо. За демото повече не се обади. И 2 години по-късно си видях и чух песента по телевизията. Това е родния шоу-бизнес. Има кули, има и цаца. И ти от кои си? Аз ли? Аз съм храна за цацата. Не е ли късно вече? Никой не я силва. Ако не останеш, ще я вземе за вкъщи. А може ли още една бутилка вино? И за не провансалско. Нещо хубаво ми върси. Имам перфектното вино. Мерси. Много е приятно тук. Само не мога да разбера от обстановката или от компанията. Дали осъзнаваш, че няма да се прибера с теб? А ако ти изпея нещо? Няма шанс. Страхотно българско розе Етно с аромат от диви ягоди и лек привкус на мента. Благодаря. Наистина има вкус на ягоди. Мерси. И сметката. В брой или с карта? С телефон. Разбира се. Здраве. Здраве. Значи, с история не стана. С танци също не. Ако след 3 бутилки вино нищо не стане, не знам, нещо. Най-накрая. Заповядайте. Готово. Благодаря. И едно такси. А 2, ако обичате. 2. Thank you.
Или пък не. Извинявай, но... Благодаря ти, че си тук. Оценявам го. Няма нещо. Нещо съм сгафила ли? Как е новият учител по музика? Как ви се струва? Господин Калин Готина. Господин Калин Соколов ще се задържи в училище, така че направете всичко възможно да се адаптира по-бързо. Тя класната сериозно се е взела да го адаптира. В смисъл? Разхожда го из парка, държи го за ръчичка. Интересно. Много интересно. Тя е поредната му бройка и ще ти бъда благодарна, ако й помогнеш да го осъзнае. Какво искате да направи? Прояви въображение. И това как ще помогне на оценките ми? Има как. What the fuck, братле? Е, това е ужасно. Никога. Е, гледах една на живо. Точно 30 секунди и сваля 12 диоптера. Само да свършим училище и си я правя. И вече съм без лещи. А боли ли? Изобщо. И тогава няма ще си я направя. Блуда ли си? Не. Какво? Забавяш си и свърля тъпите очила. Баща ми винаги е казвал, че лидерите рядко са късогледи. Баща ти е късоглед. Ти и слупите си супер. Киро, ти знаеш ли, що Колумбо открил Америка? Много ясно, защото не е знаел къде е Индия. Да, защото е бил визионер. Искал да погледне отвъд хоризонта. Ти за късоглед капитан на кораб, чувал ли си? Да. На тромбона майка му. Да, шибна един. Аре, чао. Това зеницата ли е? Е, да, ама те не я реже. Добре, хайде всички по местата. Ложи Вичко. Последния изпит и който иска по-висока оценка, трябва да учи. Тройки по милост не пиша. Наблегнете на Втора световна война. Ако някой иска индивидуална консултация, да ми каже. Ще се възползвам. От индивидуална консултация. Келещите. А господин Калин? Ученици. Уважаеми ученици, уважаема госпожо Ангелова, ако позволите едно съобщение, е важно. Тази вечер ще има много яко парти. Момент. Така че, ако искате, да не кажа, че е задължително, заповядайте. Да, ние си имаме много повече време за купони през лятото, така че сега ще учим, а на вас ви благодарим. Много добро решение, без копчета. Изчезни, гледай какво ми направи коса. Да, наистина важно е да си вземете изпита. Важно е да си вземете и изпита по музика, така че... По музика, стига! Това трябва ли? Добре, а сега едно бързичко песе на тема... Университет в България или в чужбина? Да, Диана. Това е сещане се отразили на общата оценка по история. Не, те си с вас. Аре. Предварителен договор за новата ви музикална школа. Всичко е описано подробно. Имам устната подкрепа на инвеститорите, а когато стъпя в длъжност, ще стане официално. Финансирането е гарантирано. За нищо. Това не е ли залата за танци на Лор... на... госпожа Ангелова? До година това ще е новата ви продуцентска школа за музикални таланти. Доволен ли сте? Да, просто... И не само това.
Какво ще кажете да станете заместник директор? Това ще е най-скорошното издигане в историята на заместник директорите. Вчера ти просто не беше поканен. Много жалко. Аре, чао. Аре, като си толкова голям мъж да направи един шотгейм. И ако ме биеш, пиеш. Окей, победителя изпиват всичко и ако е голям газар, може да излезе и срещу другите мишки. Бате, дало баща ти ти е дал достатъчно пари за вечерта. Даде ми обаче, купих шалче на майка ти и свърши. Супер съм. Хайде, измий си да те карам към вас. Какво ми се правиш на загрижен? За това нали казват, какво беше?
Консумирайте, умерено. Аз ще тръгвам. Ей, глупости, ти сега дойде? Не, много е късно. Ще си тръгвам. Нали не се сърди за това? Това са някакви пиански простоти. Разбира се, че не се сърди, не съм дете. Соня! Соня! Аре, говори с мен! Не виждаш ли, че Диана те прави на луда? Бере, разкари се, бе, ти тъп ли си, къв си? Гей-сасата е по-надолу, бе. Сори, брат. Минути. Не мога сега, бързам. Две минути само. Казах ти, не ми дължиш обяснение. Лора, аз не се обяснявам. Извинявам ти се. Защото тъпо се получи. Много сме различни, Калина. Не знам дали ще мога свикна. Лора, това ми е работата. Просто работа. Човек не е ли това, което работи? Моля те, не дей сти клишета. Аз работя през деня, ти през нощта. Просто нямаме допирни точки. Виж, ако не искаш да нямаме нищо общо, кажи, че те разбера. Айде, де. Давай. Съжалявам. Имам нужда от време да си подредя мисли. Ти що не си в час? Ами първия ни е при вас. Още не сме почнали. Да. Тестовете са днес. Да, така е. Ами, аз помогнах на класната да се разбере с Калин. Нали обещахте? Не мога да ти дам отговорите на тестовете. Но моя заместник, господин Желев, може да ти помогне. Имате първи час физическо, нали? Побързай тогава. И още нещо. Можеш да споделиш успеха си с останалите от класа, но тихо. Не искаме да се разчува, нали? Ще имаме тези писала, бе. Опа! О, я се объркаваш, Жен. Аре, моля ви се, имаш ли минутка?
Мога да ти ударя поне 5. Ще се и да 6. Ами... Аре, скарайте се вие. Аре, бе, пичове. Ви се, бе. Найдуй тромбона. С майка ти сме горди, че има такъв син тромбонше. Чудех се... Дали не искаш да отидем заедно на бала? А, като гаджета ли? Не се надценявай. Какво ще кажеш? Супер! Аре, като минат тестовете, ще се разберем. Да ли? Okay? Да. Къде ви е туалетната? В ляво, там. Мерси. За момент, моля. Диана, има ли нещо, с което мога да ти помогна? Каквото и да е. Не, аз имам нужда от помощ, госпожо. Грешен път си избрал, сериозно ти казвам. Не, вие разбирам за какво говорите. И с интриги няма да стигнеш надалеч. О, моля ви, точно вие ли ми говорите за интриги? Цялото училище знае за вас и Калин. Това са личните ми отношения, Диана. Добре. Има ли нещо друго, че си имам работа? Ако продължаваш така, ще изгубиш и последните си приятели. Това ли искаш? Да останеш обградена от лицемери и хора, на които не им пука за теб. На тях и сега не им пука. А замислила ли се защо? Ти коренно се промени, всички те обичаха. Беше приятелка из Васил и Соня. Какво стана? Много знаете вие кой с кого бил приятел. Знам само, че истинските приятели няма да те ударят, когато си слаб. Соня ти вярва, а ти я предаваш. А знаете ли защо Калин Соколов е в училището? Не сменяй темата, моля те. Баща ми го доведе по молба на Великова, за да ви вземат часовете. И от до година ще е заместник директор. Така че успех с танците, госпожо. Госпожо Ангелова? Въпреки някои несъгласия между нас, аз искрено оценях успехите, които постигнахте с 12-ти клас. Никога не ми е минавало през ума, че си служите с измама. Потресена съм от тези разкрития. Няма никаква измама. Очевидно някой от учениците е разпространил тестовете. А как ще обясните факта, че само повереният ви клас е предал перфектно попълнени тестове по всички предмети? Как? Как? Можем да попитаме тя? И те ще си признаят. Защо не? А дали ще кажат как тяхната класна ходатайства за оценките им, за да могат да танцуват? А за кого съм ходатайствала? И какво общо имат танците тук? Учениците ми доказаха през годините, че могат да се трудят за успехите си. И не подценявам проблема с тестовете. Но не е дошъл края на света. Ще намерим виновник. Отстранена сте.
Това е някой от твоите, знаеш. Да, бе, все моите са виновни. Добре, това не го разбирам. Защо ме приемаш реалността, тя пред очите ти? И ти беше пред очите ми, господин продуцент или заместник директор? Как да те наричам? Лора. Inside I found a piece of paradise, and I confess I realized what it means to me to say goodbye. Many things we did together side by side, always now and then, my friend, forever we go hand in hand. We've lost the way that we've been living for. It's time for me to say that I wanna be with you. Just holding back the years, my friend, never ends. Wherever you are, I know you feel it too. Free, just you and me. Никога не бих си позволила това с тестовете. Знам. Не мога повече. Аз съм до тук. Никога няма да стигнеш до успех, ако постоянно спираш да хвърляш камъни по всяко куче, което те лае. Чърчил. Баща ми го четеше преди заспиване. Какво да правя? Нямам ход. Винаги има ход. Добре, ще ти го кажа много простичко. Ако аз мога да го свърша, ти не можеш, ти за какво си ми? И какво? Зад гърба на Велико, а? И аз ще потопи гимназията. И ти искаш да ме махна нея да те сложи тебе, така ли? Не. Аз оттеглих кандидатурата си. Тогава за какво си дошла? Не заради себе си, а заради учениците. Училището не е бизнес като всеки друг. Ходи го кажи на уния от Йел. Добре, поправка. Училището не трябва да бъде бизнес като всеки друг. Ние работим с деца. А те са бъдещето и не слушат какво им казваме, а следват примера, който им даваме. И затова личното отношение е всичко. А то се гради бавно и с любов. Ей, Великова не е преподавател. Но скоро ще има властта да изкорени всичко постигнато до сега. Ето, позицията на повечето от колегите. Подписана от почти всички. До сега не съм видял нищо, което да компрометира Великова. Нищо документирано. Дъщеря ви има проблеми по-сериозни от неизвинените отсъствия и оценките си, господин Борисов. Само че и те не са документирани. Копале, представяш ли си да си го върна? Бате, по-добре да се обеся на някаква лъжица. Е, много ясно, брат. Те хората си го изпяли. На синьото знаме е Юда. Аз не искам да съм Юда, брат. Наистина не искам. Се обеса. Но няма съм го върна. Няма съм го върна, брат. Не. Тебе и го върна. Е, Кире, много ти отива. Е, много ясно. Днеска, братле, ЦСКА пръснаха Витоша Бистрица 6-1. Витоша Бистрица. Па, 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 па.
Като да свинча звънчая, бе, брат, честно. Много ви разбират на вас главите от мода. Това е рококо. Ко? Ко! Бате, майка ти е рококо на тебе. Ко. Леле, мега яко. Ама де да знам, и другата си седеше добре. Коя ще вземеш? Която събере повече лайкове в Инстаграм. И тютка. Аре, снимай ме. Кво? Тромбона ти пише кефилите. Оф, кажи му на това се разкара. Та ма е по-яка. Не знам. И си отива с кецовете. Ти какво мислиш? Не мога да повярвам. Какво става? Дай ми телефона. Ти страшен буклук. Добре, не ме пипай! Малка тъпа кучка. Взимам я. Ще платя с телефон. Да. Вече няма да имаш нужда от тях. Смайл. Моля? Усмихни се. Започвам. Носи се си. Мадам, към гасите. Хора, излагате се. Аз си тръгвам. Е, що? Аре, стига глупости. Не, бе, не си тръгвам. Отивам да изтегля пари, за да ти платя роклята. Пича, портфела му е в мен. Глупак. Абе, май те чита той, а? Сами върни портфела, за да си прибера парите. Teach me, master. Искам си партньора обратно. И искам да му се извиня за това, че се държа като пълен идиот и да му кажа, че повече никога няма да се съмнявам в него. С други думи да те поканя на бал. Ако вече не си казал да на някоя друга. Спах с Диана на едно парти на абитуриентите. Кога? Още не бяхме заедно. Ти беше в Пловдив с вашите. Бяхме само аз и Диана.
Нямаше други хора от класа. Напихме се и... И? Искаш ли да влезе? Не, искам да ми кажеш какво стана после. Хареса ли ти? Не. Чувствах се като пълно лайно. Разбрахме се, че това няма да се повтори. Казах, че обичам само теб. Това е. А това е значи? Виж, много съжалявам. Бях пълна свиня и изобщо не трябваше да го правя. Ако можеш, прости ми. Не ти прощавам. Обичам те. И аз. Лора? Лора! За вас. Какво правиш тук? Аз ще сега взема нещо от колата. Ще вържи печката само да взема другите инструменти. Голяма работа, тази газ. Газ е в мъжки род. Гъс също. За какво си дошъл? Да ти донеса банани. Но ако няма да ги ядеш сега, може да се разходим. И да ти кажа, че реших да напусна училището. Изкарах толкова, защото исках теб. Искам теб. Друго има ли? Какво повече? И какво сега? Сега сме безработни и двамата. Но имаме един последен служебен ангажимент. Да се разцепим на бала. Не мисля да ходи. Аз се едно не съм го чул. Нямам работа там. Великова си получи поста, всички имат хубави оценки, аз си получих свободата. Всеки получи каквото искаше. Само дето децата не получиха всичко. А вече са деца. Да, деца са. При това твоите ти го каза. Не се оправдавам, не мога да гледам повече какво се случва в това училище. Е, не става въпрос за тебе, за тях. И ако не искаш после цял живот да съжаляваш, няма да ги изоставаш точно на финала. Защото те сигурно ще имат нужда от тебе тази вечер. Дължиш им. О, Мими! Е, много си готина без очила. Ти се оказа еба си педала, знаеш ли? Разкарай се. Айде! Благодаря. Някаква кръпчика имаше, че се окапах нещо. Мими, дай му още една кърпичка да си изчисти гащите. Знаеш, ако погледнеш напред, можеш да видиш правилното нещо. Е,
Вие, какво направихте с костюмите? Добър вечер. Какви костюми бе? Отиваме на YouTube в Берлин. Ба, тенце, каква е тая сувалка? Вейдър отзад ли? Абе, вие двамата... После размера няма значение. Това са 750 коня, а това е шофьора, той е 1000. Аре, още снимка пред хилядолетния Сокол Шоп. Ще дойдат дядчето и тромбона и ще прецакат системата. Бързо! Леви! Леви! Супер, но съжалявам, че се вържах на глупостите на Диана. Аз съжалявам, че се държах толкова грубо. Сори. Да не избързвам. Може да останеш за снимка. Абе, хора, разбрахте ли, че Диянчето е предсакал Соня и Васко? Много жалко. Да. А между другото, някой знае ли къде е класната и дъскали? Клас, тишина! Пригответе се за снимка! Моля за внимание. Благодаря. Добър вечер, скъпи мои абитуриенти. Уважаеми. Искаш ли вино? За другото хич не е лошо. Имаше тук нещо. Добър вечер. Тази година беше изключително... Класната! ...за нашата езотина гимназия. Имахме възможност да развием нови workshop-класове по менеджмент. Цецо, ти къде? Да разработим нови методологии за подобряване на образователния процес. Както знаете, нашите госпожо, как сте? Започват да работят с онлайн платформа, за да имат възможност... Ей, нали знаеш, че не можеш да прави музика? Нали знаеш, че я носи на пиене? Да имат възможност да следят ваши... Сте красиви. Да. Благодаря. А, погледни се. Да, разбирам вашето нетърпение. И затова ще пристъпим към основната част на нашата вечер. Обявяването на крал и кръв. Уволниха ме, но исках да съм с вас до финала. Ще помоля моя господин Желев. Заради нас ли? Госпожо, заради тестовете ли? Спокойно, Цецо, не е твоя вина. Вие избрахте чрез електронно гласуване. И какво сте ниски на бала, а? За крал и кралица на бала на най-елитното, най-авторитетното столично учебно заведение. Желев? За кралица на бала, вие избрахте Диана Борисова! За крал на бала, вие избрахте Александър Гергински! Пичува. Да. Христо Стоичков е най-големия. Глупости. Да, разбирам, страстите са нажежени. Нормално е. А сега
Нека да разберем кого сте избрали за... за учител номер едно за 2017 година. Лора! Лора! Честито. За мен е чест. Благодаря ви за вниманието. Имам нещо много важно да съобщя. И то е, че напускам. Освен това искам да покажа на сцената тук човека, който заслужава да бъде на това място. Това е Лора Ангелова. Родителски срещи и изпити. Край! Щастливи ли сте? Спомням си, когато аз бях ученичка тук. Носех очила са и толкова дебели стъкла. Веднага ми лепнаха прякора Лора с лупите. А за капак, един път по физическо, на първия ми пирует, очилата ми изхвърчаха и се разбиха на парчета. Всички се заливаха от смях, крещяха: Лора с лупите спечели купите. Обаче най-готиното момиче от класа, по което всички припадаха, вдигна очилата, подаде ми ги и каза: трябва само да ги връзваш с ластик. Май нищо не се е променило от тогава. Всъщност, разликата е само една. Сега всичко се случва на вас. Вие сте важните. И трябва да решите от кои сте, от тези, които се присмиват, или тези, които подават ръка. Кое ви прави щастливи? Можете да се скатаете в някой ъгъл на живота и да го оставите да се случва на собствен ход, докъдето ви довлече. Да хвърляте тонове енергия, за да намирате оправдания за нещата, които не сте постигнали. И всичко ще ви е наред. Ще започнете работа, ще създадете дом, семейство, деца. Ще пътувате два пъти годишно и живота ви ще изглежда пълен със събития. Но толкова ми се иска да имате повече. Да дръзнете да пожелаете нещо истински и да имате куража да опитвате, докато малко, но то се получи. И няма как да стане веднага. Ще минете през 1 200 000 грешки и всеки път изборът ще бъде дали да продължите или да си кажете: ми не става, дреме ми. Това ще направи разликата между вас като хора. Дали ще сте от тези, на които не им пука, или тези, които правят още една крачка, дори когато всичко изглежда изгубено. Няма да ви лъжа. Не започнах като учител с кой знае какво желание. Имах друга визия за живота си и вие определено не се включвахте в нея. Но сега, когато ви гледам пред себе си, си давам сметка, че това са били най-страхотните години от живота ми. И ми иде на всички ви да ви пиша двойки с задна дата, само и само, за да си ви върна за още една година. Но това е невъзможно. Животът си е ваш и имате пълното право да го живеете по своя си начин. Само за едно ви моля. Не им се плашете на трудностите. Научете се да ги обичате. Хванете им цаката. И ще видите, че понякога са нужни само 20 секунди смелост. И всичко се нарежда като с магическа пръчка. 20 секунди на истината.
каквото и да ви струва това. И ви обещавам, че един ден ще има с какво да се гордеете. Защото провалът е опция. Но страхът не. Аз откраднах тестовете. Евалата тромбон. Кой той е? Цецо. И много съжалявам. Но сега искам да дам думата на човека, от който ги взех. Ди? Кажи ти от кого гепи тестовете. Аз нищо не съм откраднала. Даде ми ги Желев. Той ги е взел от Великова, за да прецакат класната. Нали я чухте? Великова ми ги даде. Сигурността на тестовете беше поверена на моята заместник, господин Желев. Лично ще проведа разследване. Ти си страшен буклук. Осъзнаваш ли го? Великова, какво става? Всичко е под контрол. На мен ли ще вярваш или на Желев? Аз вярвам на дъщеря. Христо, исках да помогна, нали каза? Казах ти да я стегнеш. Не да оркестрираш измами и да замесваш ученици. Алци. Желев? Мога да обясня всичко. Прибери си свирката и изчезвай. Ти, веднага към колата. Ама... Веднага, бала ти свърши. Ангелова! Ти беше права. Искам да те поканя за директорския пост. Надявам се да приемеш. Партията падна. Диджей, давай, момче! Един по-обър филм. Арчи не е умрен. Какво? Yeah.
Още ли смяташ, че няма привличане между деня и нощта? Понякога се забелязват изключения. Рядко, но се забелязват. Искаш ли да ги зачетим ти изключения следващите 60-70 минути? Тромбон ти потопи Титаник тази вечер, бе. Ще апгрейдам с нов приятел. Титаник? Не, бе, брат. Айсберг. Ма, като салатата ли? Цеци? Мам! Гордея се с теб. Госпожо Тромбон, госпожо Лилиева, много ми е приятно да се запознаем. На 6 ли те е раждала, бе, брат? Здравейте, аз съм най-добрият приятел на Цветан. Цеци, защо не си ми казал, че имаш толкова добри приятели? Са си еба. Човек ме спря веднъж, на уличка валеше дъжд. Той каза ми се с мен, ела, аз правя чудеса. Повярвах аз си ни сега, сами вървим в пустинята. Дъждът се лее из ведро, а някой кара колело. И някой кара колело, някой кара колело, някой кара колело. Векът штрахна с пръсти, ей така, в океан дълбок вървим сега. Кит продава сладолед, акула храни мечка с мед. Жираф един видях сега, с вестник под ръка. Аре, бе, мен, отпускай! Аз отпускам, брат. Ама не знам къде е бирец. Каква бира, бе, брат? Отпускай въжетата, бе! Абе, ние нали бяхме във Видин? Къв Видин, бе, брат? Това е моя град, младежката европейска столица, Варната, мой! Саше, къде ни е бъдето на Банхио? Сети? О, да, бе. Чопеле! Не, бе, копеле, мога ти обясня, наистина? Тя по-шпърна се, бам, сти